В лято по ноти ще се включат духови оркестър с диригент Недялка Ангелова, народни оркестър с диригент Димчо Йорданов и симфоничния оркестър с диригент Станислав Петков. Те организират музикалните вечери, които ще се провеждат всяка сряда. Да направим достъпни максимално срещите с публиката, макар и за малко, и то в ситуация все пак съобразена с епидемичната обстановка, да бъдем на открито, да не струпваме много хора наведнъж, все пак да повеселим хората, да видят, че живота продължава, че всичко ще бъде все по-хубаво. Това е. Искаме да свирим през лятото. В репертуара си музикантите са избрали да представят популярни естрадни и латино пиеси, хитове и забавни произведения от българската и световната музика. Премиерата направи именно духови оркестър към община Хасково. Лека, забавна програма, естрадна музика и латино. Ако имате възможност, ще чуете, ще бъде кратка програма. Идеята е да има настроение в Хасково и да се даде още един повод на хората да се поспрат за няколко минути и да се насладят на стойност на музика. Лято по ноти ще продължи до края на сезона.